Здравейте и от нас. В момента сме в кабинета на доктор Даскалова, защото намарахме предстои преглед и вакцинация, която се поставя задължително при навършване на 3 месеца. За съжаление, днес си забравихме камерата, но затова тук ще снимаме с мобилен телефон. Надявам се клипчето да стане добре. Ето го Марк, все още е спокоен, защото не знае какво го чака. Но след малко ще му боцнем краченцето и сигурно малко ще си разплаче. След малко ще дойде доктор Даскалова, към която имаме няколко въпроса, които да й зададем. И така, сега ще го събличаме Марк, за да е готов за прегледа. Да го премерим боличек. Добре сме, аз мислих, че не сме качели много. Защото кръмата ми вече намалява. Днеска дори си изцежах в смисъл днес тогава в 10 часа си изцежах и 50 мл. Събрах в двете гърди. Така. Да, мисля, като го кърмя, не той като случи от мене, да се случи повече от примерно 70-80 мл. Примерно. И много интересно, че като го сложа на гърди, яде, в момента, в който го дигна и повръща. Връща го. Това, ако имам чувство, че което е изпил от мене, го повръща. И в момента, в който му дам адаптирано мляко, няма проблем. И не го връща. Сестра ми вчера анализира, че кърмата била по-рядка и не му се затворила клапата още и затова. В всички положения клапата не му се е затворила. Това повръщане е физиологично. Просто ще внимаваш да не се дави с това, което повръща. Пък сега, каквато и да е кърмата, тя е кърма и за нас е приоритет. Да я сгъстина с нещо. И няма с какво да я сгъстина. Не, да я сложим една лъжа, да си изцежда, е да сложим една лъжа от другото. Идеята е вече да случва майката. Да, защото иначе повръща туристът. Не повръща толкова, колкото е изял, категорично повръща дъждът болно. И ще си случи от майка си. Добре. Защото после пък не знам с колко да го дохрана. Аз му давам примерно 70 мл. Значи в тази възраст, която е в момента на 3 месеца, трябва да изяжда 130-140 мл. На хранене през 3 часа. Което прави 6 хранения или 5 за денонощието, в зависимост от продължителността на съня. Ако случайно се чувства неразположен, ще му дадеш панадол и нурофен. Ако има локална реакция, панадол и нурофен. Тук вече почвам да си записвам, защото за това. Добре. И до кога се стерилизира чешетата на бебето? Един път на ден ще стерилизираш все още, поне до една годишна възраст. После, нали, през деня, когато се ползват, е достатъчно, нали, ако си го ползвала, да го измиеш обилно с вода и сапун. Това е достатъчно. Значи до една годинка, един път на ден. Ами да, не е нужно на всяко хранене, всеки път да ги стерилизираш, защото той ще почне да пипа всичко около себе си и се слага всичко в устата. Няма как да е стерилно. Добре, а фолия пък и си аз може ли да пия? Защо трябва да пиеш фолия пък и си? За косата. За косата. Моята физиолога лично ми каза, че понеже почна да ми пада, може би от състоянието на организма, ми каза, че е хубаво фолия пък и си, че много за здраве. Значи в комплекса на комбинираните витамини, които стават за бременни кърмачки, можеш да приемаш такива. Те също съдържат необходимото количество фолия пък и си. Витамини за бременни кърмачки. Ами да, тези, които си примерно, като си била бременна, те стават и за кърмачки. Може да ги пиеш сега и тях. Добре, да ме че такива да е так сега, какво беше още? А лекарство какво е лекарство? Само парацетамол и при нужда, след преглед от лекар. Какви лекарства искаш? Ами тия някаква хремове, почна някаква кашлица, явно почва тя да ме. Значи всякакви локални средства, да речем капки за отпушване на носа, таблетки за смучене за гърло, тези неща, които действат локално. И отделно, ако имаш дискомфортно разположение, главоболие по мускулите, поставите общо отпадналост, може да биеш парацетамолов препарат до 4 за 24 часа. Ох, аз не съм един парацетамол, аз пия, само ме ще обелешно да не го стане. Един път се престраших половинка и спи, няма да е цяло половинка, ще ви трябва да питам. Добре. Това беше важно да го знам, защото... А захранването от кога вече? От 6-я месец. От 6-ти. Да, аз ще ти кажа кога. Защото на времето, батката от 3-ти беше, имаше една такава... В смисъл, на времето така беше, сега чух, че от 6-ти. Сега благодарение на науката сме помъдрели. Така ли? Да.
така че ги храним от 6 месеца. Бавам много преди два време, скажем, е бучо пюре. И кюфте, да, но ние ще спазваме пюре. Само малко, че гада мили от билото и се обизва. Да помириш, да помириш.